Господин Борисов, ще има ли нови попълнения от 12-та тази вечер или? Още е рано да се каже. Ами, мисля, че е много нормален отговор, който Томаш каза. Защото последните така 2-3 дни, цялата седмица се спекулираше относно селекция на Левски спрямо наши играчи. Така че това, което аз мога да кажа като спортен директор, селекция ще има, както винаги съм казвал, преценяме и ако успеят да ни впечатлят с качество футболисти, имаме доста време сега, а на този етап само наблюдаваме футболисти и що се отнася до 12 часа, няма да има. Коментар ви за днешната победа и кратка оценка на полусезона, който изпраща Берое. Ами аз ще започна от там, че разликата е много, много малка и когато сега, нали, успяхме да победиме една-две минути след като Левски ни отбеляза гол и според мен щеше да е незаслужено, ако не победихме днеска. Може би други въпроси щяхте да задавате. Смятам, че ние постигнахме един първи така добър сезон с, мисля, че сме с две точки повече от миналата година. Изиграхме така добри мачове. Както каза и старши тренера, във всеки един от мачовете сме играли и сме търсили победата. Грешки се допускат, както, нали, двата мача с Ботев Пловдив и загубата в къщи от Черноморе. Но като цяло аз смятам, че направихме добър сезон и то с оглед на това, че бяхме така в определени моменти притиснати малко от контузиите, от наказанията, нелепи контузии, както мога да кажа. И се надявам сега, че Ерол се връща на седми възстановен. И това е за сезон. Иначе днеска мога да поздравя момчетата с себераздаването, с сърцатата игра, както каза и тренера на Левски, че Берое натича Левски, на физически стояхме много по-добре, амбицирани, желаяхме победата повече от Левски. И мога да кажа, че тази победа ни върна така в играта. Има доста мачове, без да коментирам противниците, ние имаме втория сезон 6 мача, в които имаме така пак в фазата, не казвам задължително, но ние трябва да се постараем да вземем максимума от срещи, които предстоят. Сам казахте, че Левски мисли за селекция към вашите футболисти. Има ли конкретни оферти за някои ваши играчи или някакви разговори между вас и ръководството на Левски? Не, никаква конкретна оферта няма. Нашите футболисти имат достатъчно високи клаузи. Договорите са така направени, че няма как да стане много лесно някой футболист на Берое да се тръгне. Особено в зимата.